underneath the yellow light. Hearts racing, trying to hit a lick right now. So you know I can't. Okay, добре дойде в това моето ново видео, кажещо днес ка правиме Q&A. Остави во стори тук те на Instagram. И ви трябваше да пишете прашения. И тук има няколко прашения и я трябва да отговарям на них. Я имам се първото прашение. Гиф под 200. 200 V-Bucks? От и Кевин. Не съм сигурен. Дали имаш ловено? Ако риби у Франция, дали има ловено? Не. Сега за сега не. Следно. Дали ти долагаш у Македония? Кедоам. Планирам да ходим. И сигурно кедо. И па Fortnite стрим. Ки има, ама не скоро. Ти видим сега, зависи какво си планирам. Али ке дойдеш некогаш у Македония? Да. О, истото прашение. Преска ке доам. Правдонот и луски. Значи, о, не е много прашение, али. Напред възклека са една рака. Не можем с една, али с две можем. Следното прашение е тука. Дали планираш да си купиш PC компютъра? Сега, дали планирам? Планирам и може да си купам. Не знам баш. Али компютър или PlayStation 5? Още се мислам, али... Сигурно едно от двете. И то беше това за ово видео. Ако ви издопадно ставите лайк, ако не дислайк. Субскрайбвайте се на моят канал. Не се гледаме у наредното видео. Чао! Може да пробвам? Два склека с една рака, али? Румда ки ми успее. С една рака... Нема шанс, брат, нема шанс. Фак. Не. Фиксулев. А, нема шанс.